Окръжният съд в Кърджали даде ход на делото за смъртта на 6-месечното бебе при тежката катастрофа край Загорско от 14 април 2019 година. Пред съда застанаха лидерът на партия ДОСТ Лютви Местан и бащата на загиналото дете Юсеин Ахмед. И двамата обвиняеми са предадени на съд за причиняване на смърт по непредпазливост при условията на независимо съпричиняване. Всеки от тях е нарушил определени текстове, норми от закона за движение по пътищата, което нарушение всеки сам за себе си е сторил различни такива и е довело до резултата на причинената смърт на бебето. Съдебната зала обвиняемият Лютви Местан заяви, че в обвинителния акт има множество пропуски, според него умишлени. Темида в лицето на наблюдаващите прокурори остана сляпа за всички наши искания, затвори си очите пред очевадни факти и обстоятелства, които ме оневиняват. Обвинителният акт и 13-те тома са продукт на една много тежка измама, извършена от страна на наблюдаващите прокурори в изпълнение на откровенна политическа поръчка. В отговор на твърдението наблюдаващият прокурор заяви: всичките относими факти и обстоятелства към обвинението, което е повдигнато и на двамата подсъдими, са отразени в обстоятелствената част на обвинителния акт. Местан не пропусна отново да спомене кой според него го е поръчал. То е ясно коя друга политическа сила имаше интерес да проведе две кампании за европейски и местни избори с основното лого по селата. Вие за един убиец ли ще гласувате или за нас? Първото заседание ще се проведе в рамките на два дни, 5 и 6 април, с разпит на свидетели.